го отвисвам. Много след. Пе-пе-пе! Ето бишо! Бакин за камерата, моля. Искам се! Искам дартс! Дартс! Господин Банкин, излезте! Направя сол с Лидъл! Ти сто ли Лидъл ме бате? Чакай, три! Уретра! Няма да лече! Между другото, за наше съжаление, е по-близо от миналия път. Аз бях или да ни бях по-добре. Девет. И да познаем кой е пил цялата тая работа. Аз ще пия за съпричастност. Айде да здраве, момчета. Аз и помолих, аз ще пия. Здраве. Кой ще пиш? Айде да здраве. Ще трябва да покажа зика толкова гейс. Я ми знае, но идва прибава, така че. Аз трябва рефилма. Чакай, още един. Так, eight musical breaks. Айде пеем. In the jungle, the world. Life still goes on. I can't get used to living without, living without, living without you. By my side. True story, bro. I want to be the world. Yeah! God knows. God knows. Айде ви ми такава. Е, не, преклявам си добър. Не, са, так, не, това клипче не целим висок резултат. В това клипче какво целим в това клипче? Ники, дай си фото. Какво целим в това клипче? Този човек да пие това постоянно. Демонстрирай. I know. Ей, това се нек за пред камерата. Не. Не смеш. Ще пиеме ли бе? Момчета, ай на здраве и да прекратим този жалък клип. Най-жалкото, че го качи в YouTube. Да, Татан. Та пак. Не, че някой ще го гледа. Един добър завърш.